Всяка година в края на януари работещите в затворите имат професионален празник. Тази година по изключение няма да има протести. Една голяма част, но не всички от исканията, вече са удовлетворени. Сигурно си спомняте колко много пъти униформените излизаха по площади с искания за адекватни заплати и условия на труд. Мой събеседник сега в студиото е Ивайло Григоров. Здравейте и добре дошъл. Доволни ли сте, господин Григоров, от условията, при които работите в момента, и можете ли да кажете, че в последната една година една смислена част от вашите искания, които бяха обявявани на редица протести, вече са изпълнени? Голямата част от исканията наистина са изпълнени. Има за доизпълнение, бих казал, част от тях. Има и древни фрагменти, които остават да бъдат завършени. Какво, за например, да бъдат... още трябва да бъде направено? И към този момент очакваме постановлението на Министерски съвет за допълнителните 200 щатни бройки, които в крайна сметка заради пандемията бяха забавени, тъй като за тази година трябваше да има още 200, за да бъде достигнато нивото, което беше планирано в плановия период за увеличаване с по 200 бройки в 3 последователни години. Но финансовото обезпечение го има в бюджета на Министерството, което е положително. Какво значи това сега? В момента имате ли достатъчно хора или още говорим за недостиг? Определено говорим към този момент за недостиг. 200 човека? Не, над 200 човека са, като чакаме падане на мерките, за да бъде даден старт на една доста стара работна група, която да обиколи по места с представители на синдикалните организации, с представители на главна дирекция изпълнение на наказанията и да бъде направена оценка на условията, разположението на местата за лишаване от свобода, външните фактори, които влияят като отдалеченост от населени места и всичко останало, за да бъде създаден стандарт за щатно обезпеченост в местата за лишаване. Има ли достатъчно в затворите и в общежитията предпазни средства за всички, които работят там? Имам предвид маски, ръкавици, дезинфектанти, всичко това. А имаше ли периоди, в които те не достигаха, или в началото трудно ли беше снабдяването? При първата вълна на пандемията ставаше въпрос за криза, която беше решена в рамките на няколко дни. Нищо фатално. А по отношение на заплатите как стоят нещата? Защото те също бяха част от вашите искания, протести, с поредните и последни изменения. Можете ли да кажете, че вече заплатите в сектора са адекватни? Към този момент да. Нямате искания за увеличаване. По отношение на администрацията обаче как стои въпроса, преди време също имаше протест от страна на психолози, на социални работници, че техните заплати също трябва да бъдат индексирани, че също и там няма хора. Голяма част от тези служители са наши членове. Именно. Заплатите на психолози, социални работници и всички останали са индексирани заедно с заплатите на всички останали служители, включително и тези на лицата, работещи по трудово-правни отношения. А има една група служители, които те първа предстои увеличаване на техните заплати. Това са служителите по закона за държавния служител, които са дискриминирани, тъй като служители на една и съща служба. Единият е по закона за МВР, тъй като е заварено положение. Другият е нов служител по закона за държавния служител. Се получават едни фрапиращи разлики в заплащане. Колко, например, е разликата? Големи са разликите. Трябва да се изиска, може би, официална справка. Но става просто стотици левова разлика за една и съща работа. И как се компенсира това? Като и служителите по закона за държавния служител в Министерство на правосъдието, в ГДИН специално и главна дирекция охрана, са лишени от социалните плащания, които получават служителите, останалите служители. Това в МВР е уредено, като са включени в ЗМВР в някои члена. Как говорим се урежда това при вас? И всичко останало, което е като този дисбаланс, как успявате към да... Към този момент не е уреден. В момента имаме входирани становища в Министерство на правосъдието по тези въпроси и се надяваме скоро време да бъде решено, намерено решение за тази категория служители. Какво е изражението на корона кризата вътре в местата за лишаване от свобода? Каква част от хората са тествани? Каква е заболеваемостта? Има ли ясни данни за 2020 поне? За 2020 има данни. Има доклад на главна дирекция по наказанията, това, което разговаряхме с вас. 536 служителя, ако не се лъжа, са тествани, като право уточнението, че това става просто за всички арести и затвори в страната, като тестове се правят при проява на симптоми от страна на служителите, от които около 300
и няколко положителни теста и двама починали служители. А при лишението от свобода как стои въпрос? Лишението от свобода 300 и малко лишение от свобода са тествани при с наличие на симптоми, като положителни са около 60 и смъртните случаи са 3 на брой. Добре, да, опасно ли е в местата за лишаване от свобода разпространението на този вирус, защото всичко се движи... Опасно. Да, всичко се движи в един затворен кръг и... Още повече не е тайна за никой, че там има доста хора с компрометирани имунитети. Зависими или избивши зависимости от алкохол, от наркотици, тежки заболявания, които хора са с доста компрометирани имунитети. И как се контролира всичко това, за да не се допусне разрастването на епидемичен взрив вътре в... Самия факт, че към момента не е допуснат, показва високо ниво на работа на служителите на първо място, което не може да не се отбележи. Отговорно поведение и отговорно поведение от страна на самите лишени от свобода. А като самите лишени от свобода, при разрастване на епидемия, към момента нямаме такива тежки случаи, се завишат мерките за изолация, за да могат да бъдат ограничени един от друг. И да а тези, които са на лек режим, работят на външни обекти, контрол при тях как се случва? Защото то може би оттам най-лесно би могло да се пренесе вирус. На първо място задължително излизането от общежитието, от открипти на лишението от свобода става с маски, ръкавици, а на работните места към този момент те показват така доста отговорно поведение. Факт е, че примерно в общежитието в Казичане, в което всеки ден излиза 130 човека на работа навън, от началото на годината има един случай на разболял се лишен от свобода, който е работил на вършен обект. Казвате ли ми, че осъдените сами налагат на себе си някаква дисциплина, за да се пазят от това? Абсолютно да. При разрастване на епидемия в някои от местата за лишен от свобода или да речем при вършите работни обекти, се спира работата на вършите работни обекти. А как изглежда сега режима на свиждане, на внасяне на храна, въобще контакта с външния свят? Храната в заповедта за разрешените вещи и ясно отбелязвам, че е вакуумирана. Става дезинфекция на самите пакети с храна, като условията и това, което има право да получават лишението от това са променени. В същото време свижданията се провеждат на по-малки групи в по-разреден режим, като се прави дезинфекция между всяка група близки лишени от свобода, като ако има граждани, които не носят предпазни маски и откажат да се дезинфекцират при влизане в залата за свиждане, бива прекратено свиждането. Как стои въпроса с вакцинирането? Имате ли представа каква част от служителите в затворите имат желание да се вакцинират и водени ли са разговори да започне този процес максимално скоро? От няколко дни вървят списъци, в които се записват желащите за вакциниране. Поне към този момент процента на желащи не е много висок. Отдавам го на фалшивите новини, които напоследък доста излизат по отношение на вакцините и неизбежно това поражда съмнения и притеснения в някои служители. Имате ли яснота кога би могъл да започне този вакцинационен процес и дали той ще върви успоредно с служителите на МВР? Защото нали, това се говори, че ще за целия сектор. Сигурно ще тръгне едно време. Кога очаквате да се случи това? Има ли някаква да яснота? Кажа, не. Добре, благодаря ви за това участие. Ние сега ще отидем към Бургас, за да видим как изглеждат нещата именно на терен в Бургаския затвор. Стиляна Георгиева ще разговаря сега с директора на Бургаския затвор Бранимир Мангъров. Господин Мангъров, с обявяването на световната епидемия за COVID, какви мерки трябваше да бъдат взети в Бургаския затвор, след като беше у нас въведено извънредно положение? Първите заповеди за Главна дирекция изпълнение на наказанията и за Бургаския затвор са от края на февруари. Мерките в страната, мисля, че започнаха да се вземат малко след това. И това, че ние бяхме взели своевременни и, бих казал, адекватни мерки, доведе до това, че в един много дълъг период ситуацията в затворите се измерена с тази извън затворите, беше, бих казал, по-добра по отношение на това някакво съотношение между заразени и незаразени хора. Като казвам, че бяха издадени заповеди, с тези заповеди бяха предприети мерки, като например настаняване в изолация на всички новопостъпили в затвора или в арестите за един срок от 2 седмици, което дава възможността да се диагностицират, ако има хора с някаква такава симптоматика, която е характерна за COVID, вече всички разбрахме след това за какво става дума.
Освен това, в началото за всички беше трудно да се намерят средства за предпазване. Говоря за дезинфектанти, за лични предпазни средства, за маски. В това отношение също доста бързо успяхме да реагираме, тъй като колегите в Сливен имат възможност шивашки цехи и изработиха маски за всички служители в системата. Така бих казал, доста бързо в едни условия на дефицит, където доста други структури изпаднаха в невъзможност да осигурят предпазни средства за служителите си. Впоследствие бяха осигурени предпазни костюми за служителите, които са в опасна среда, бих казал. На нас не се случва понякога да охраняваме и затворници в болница, което също едното насложено с другото води до повишена опасност. Та постепенно бяха покрити всички тези допълнителни нужди за справяне с COVID. От друга страна, тук мое място може би да изкажа една благодарност към лишените от свобода, които също проявиха разбиране. Тъй като освен мерките за изолация на входа на затвора, имаше и мерки, които да възпрепятстват внасянето на зараза по време на свиждане. Поради тази причина за известен период от време бяха спрени свижданията. Но благодарение на разговорите, които проведохме с лишените от свобода, те наистина проявиха, така бих казал, абсолютно разбиране на ситуацията и разбраха, че това се прави в техен интерес, за да не влезе зараза в затвора. От друга страна пък, за да не се трупа напрежение, бяха дадени допълнителни компенсационни мерки, бих казал, като например за това, че не се провеждаха на живо свиждане, беше осигурена възможността да се провеждат свиждания през Skype, което пък за някои затворници се оказа и по-добре, тъй като имат близки в чужбина, които иначе, нали, се сещате, че много рядко биха имали възможността да ги посетят. От друга страна, пак в тази посока беше увеличена сумата, която могат да ползват лишените от свобода за лични нужди в те наречените лавки или в магазините в затворите. Продължава третирането понякога и по няколко пъти на ден на всички общи помещения. Закупили сме необходимата техника за третиране с препарати. Така че в това отношение не се правят компромиси. Свижданията са в момента разрешени, провеждат се, като обаче мерките за дезинфекция са засилени. Това от самото начало на пандемията, преди всяко свиждане, като влезе групата граждани за свиждане, преди да влязат се дезинфекцира, след приключване на свиждането с тази група отново се дезинфекцира и така многократно при всяко свиждане. Свижданията се извършват в закрития тип през преграда, чрез интерком. Бяха взети мерки за тези, които са от затворници от открития тип. При тях също да се въведат допълнителни, да се осигури дистанция, да се намали броя на посетителите. Всичко това с оглед за запазване живота и здравето, както на затворниците, така и на служителите. Господин Мангаров, все пак от началото на епидемията до сега, имате ли случаи на заразени затворници, служители? Какво показва статистиката? Да. И много ли са случаите? В началото доста се забави влизането на COVID-19 в затворите. Конкретно в Бургаския затвор доста дълго време нямахме нито лишени от свобода, нито служители заболели. За съжаление, от друга страна, обяснимо и някакси допустимо, и стигнахме и до това. В начало имаше отделни случаи на служители, при които във всички случаи бих казал, че заразата не е била един от друг, не е по време на работа, тъй като бяха от различни подразделения, по различен начин, обикновено от близки, но преминаха немалко колеги. Лишени от свобода също, за съжаление, тъй като макар и в условията на изолация, тя не е пълна. Затворниците пътуват заявяване по дела в други затвори. Някои има новопостъпили, ние колкото да ги изолираме, се случват някакви контакти. Така че стигна се и до това да има и затворници, разболели се от COVID-19. За съжаление, имаме един смъртен случай на затворник, който е в доста напреднала възраст. Беше настанен във външно болнично заведение. Бих казал, че реагирахме адекватно. Двама лишени от свобода бяха настанени в външно болнично заведение. Един от тях се излекува, другия, за съжаление, загуби битката с COVID. В момента как се процедира, ако някой затворник има симптоми? Какъв е реда? Има доста заповеди, разпореждания, указания и методики бяха разработени и изпратени до териториалните служби.
на Главна дирекция изпълнение на наказанието, точно във връзка в борба с COVID-19. Разписани са процедури за изолация, разписани са процедури за това как да се действа, ако даден лишен от свобода прояви някаква симптоматика. И в затворите, където има лечебни заведения, това са затворите в специализираните болници за активно лечение на лишени от свобода към затворите в Ловеч, в София, те се настаняват там. Останалите, какъвто е Бургаския затвор, ние нямаме болнично заведение, изключвайки медицинския център, се настаняват за лечение в външно болнично заведение, ако ситуацията е такава, че това го налага. Процедираме както при гражданите. По-леките случаи са изолирани и са лекувани, третирани са от нашия общо практикуващ лекар. Освен тези двамата, които ви споменах първите, има още три случая, които са лекувани на територията на затвора и са излекувани лишените от свобода. Пренаселен ли е в момента Бургаския затвор? Колко затворници има? В момента затворниците плюс тези, които са задържани в ареста, са малко под 800, което за историята на Бургаския затвор в близкото минало и за капацитета на затвора бих казал, че е приемливо като брой лишени от свобода. Затворниците не носят постоянно маски, така както предполагаме ви вкъщи семейството, не носите всички маски, бидейки заедно. Затворниците носят маски задължително, когато излизат за конвоиране до външно болнично заведение, заявяване по дела за действие по разследването, тогава, когато са с контакт с външни лица. Започна вече вакцинацията на работещите на първа линия. Кога предстои вакцинация за служителите в местата за лишаване от свобода и евентуално за затворниците? На този етап аз не мога да ви дам отговор кога е предвидено да бъдат осигурени за вакцини за нашите служители, както и за лишените от свобода и задържаните по стража. Просто не съм аз органа, който може да го каже. Предполагам, че осигурявайки вакцини за колегите от Министерството на вътрешните работи, едновременно с това или около това ще бъде мине. Благодаря на Стиляна за този разговор. Ние сега отиваме към реклами. Ще се видим само след няколко минути.